Видеооператора да пуска. Дай да те заснеем и тебе, дай бе. Ти, гледай, дай тебе да заснеем един път, бе. Ти виждал ли си? Като погледнеш там във Фейсбук, на всичките са. Дай да те заснемем. Чува ли се сега? Имаш ли звук? Защото била неговата стената, нали? Бояне, аз имах на времето камера. Камерата от всичките записи няма нищо, дето да съм се заснимал. И това е голяма грешка, да знаеш. Аз ги пусна и ще пиша в неговата стена. Боян беше по очи, затова не се вижда на снимките. Да. Кой снима? Затова няма снимки. На времето, като имах камера, ти казах, че аз да снимам. Че, той цяло не. Не, дай ти пари вариш от нея, не дай така, не е бизнес нещо. Но не го правило да Беше първите. Правил съм от 6 до 8. може по-слабо не го направи. Айде да взимам това. Аз трябва да се яраса дядо.